Добре, не да знам аз каква е тук това, бе. Кой се развикал? Добре, те за кой? Какъв хуй чакате те? Те какви са? Ти? Ама кой ще ме закараше? Те за какво чакат? Аз какво справя? Кой ми се правиш на интересен? Аз къде да знам, че те чакат? Откъде да знам аз, бе? Ще му даш вратата и Где? Няма след. Чакай, ма! Чакай, хората те гледат. Колко ме гледат? От и това майка. Ова сме здолове. Вземам малко ще бак. Май, колко сте гледат? Ме нали му дъщи? Абе, ти познаваш? Ей, чай, бе! Откъде да знам, а? Ме нали му дъщи? Абе, да, аз не знам, бе! Къде да знам, аз? Колко се правиш? Ама ти защо не ми кажеш? Ама Няма да готуваш. ти защо не ми кажеш? Ти защо не ми кажеш? Аз къде знам? Ще му утре. Ударил съм го. Ти ще ми кажеш, аз откъде да знам? Ама човек, ти защо ги държиш? Не ги ме пускаш, бе? Ама защо не ми го кажеш това? Ма защо не ми го кажеш? Ти си за това. Че хората видяха на лайфа какво правиш. Абонирайте. Хубаво, те гледат какво правиш. Добре, какво ще ми кажеш? Ага, ще ми кажеш, ама ако си искаш проблеми. Аз те ритна, защото ти... Ще ми го върнеш, ама утре. Ча да се нарежда, па ти прави. Ще ми беше утре. Айде да видиш. Те е бав, педала мръсен.